Рада влиза с надежда в очите. Герой непознат, но няма да склони ръцете. Екранът зарежда битката гори, но Рада вече 0-3 за 3 минути, нали? С нея тактиката убя бързо пак. Страшно вяра в себе си, нито крачка назад. Емоциите бушуват, адреналин в кръвта. Поздрави за всички в чата, щом пада нощта. Герой притекан, не се предава. Вярва в чудо, късмета си няма да сгана. Стои изправен и когато боли, никой не може да го задържи. Но битката е реална, със всеки матч по-сила с духа идеална. Един миг позор не значи край, утре ще е нов ден, нов шанс за рай. Зареден с идея, плавам в ума, смисъл, че всичко е точно сега. Играта продължава по своето време, готов за победа, нарича се феномен. Герой притекан, не се предава. Вярва в чудо, късмета си няма да скана. Стои изправен и когато боли, никой не може да го задържи. Идея, план в ума, смисъл, че всичко е точно сега. Играта продължава по своето време, готов за победа, нарича се феномен. Герой притекан, не се предава. Вярва в чудо, късмета си няма да скана. Стои изправен и когато боли, никой не може да го задържи.